company. Come and link me. I don't care what I might open on your link tree. Clearing out your history. Ain't got no label now officially. In more ways than one, I'm independent, limousine riding, jet flying. That's what I made these figures for. I'm styling and profiling. Booked a suite, we on an island with it. She like the patches on my Yankee fitted. I take it off, she get undressed. I go to work and then it's back to business. I'm trying to activate. I left the island straight to Cali to recalibrate. This life I live has been an act of fate. Cause I did all this. Днешното видео ще ходя за първи път с моята бегачка на състезание. Сега отиваме към нея, натоваряне на платформата, на буса. И отиваме към Видин, на летище Иново, там ще е състезанието. И като пристигнем ще включим пак. Айде! They say I exaggerate about, I won that debate. Never change what I'm on. Still the same through a storm. On a one-way gone. Where the love ain't gone. We back in it, she throwing her back in it. Late night riding through the city, back tinted. I was MIA, going through some shit, I'm back winning. Now we out the country in Milan, bag spinning. I know a lot of y'all that can't f with me. The lifestyle, luxury, the chain too custom-y. Europe for a month, now my lack trust with me. But I'm done with these hoes, bro, this too rubbery. Dinner cost the tickets, the steak so buttery. Crib landscape, not a lawn, ain't shrubbery. These lames feel dumb to me, pain feel numb to me. Circle got smaller, yo, them parties ain't fun to me. How the f I'm supposed to let them in close? Could see the phony from the eyes when we toast. Stayed down, didn't care about the size of the boat. Ride for my dogs, I die for the coast. Never change what I'm on. Still the same through a storm. On a one-way gone. Where the love ain't gone. Сега паркирам колата и ще разтоваря нещата от нея. Записахме се за състезанието, дадоха ни от кой клас сме и кой номер сме. Казаха ни да го залепим от дясната страна на колата. Готово. Сега отивам да тествам колата, да видя как ще държи с тези гуми. Тези гуми се чувствам като на лед, опитах се да ги загрея, но им трябва доста време. Дали се чува? Чакай сега. Стигнахме на пистата, разтоварихме колата, разтоварихме всичко нея, защото беше накамарано всичко, палатки, джанти вътре. Тук състезанието е разделено на два класа, на стрит и на по-професионални коли. Аз съм професионалните коли, най-големия клас М3.
класовете се определят спрямо кубатурата на двигателя. Единственият проблем на колата е, че спада тази гума. Ама съм си взел помпа и я помпам. И ще видим какво ще стане. Сега отиваме на брифинг, да ни кажат какво ще бъде. И така, айде да ходим. Hey, stick to the code with the coast of my pros. I don't play by the rules, I switch up the flow. Hey, chill on the weekend, give X's and no. She in love with the kid, I ain't texting the phone. Rocky Gianni. Брифинга мина, обясниха ни какво ще караме по пистата, къде ще минаваме, откъде се влиза и излиза. Сега карат стрит класа и ги чакаме да минат. После сме ние модифицираните. Аз съм M3, най-големия клас и сме към 12 часа и ще чакаме да стане 12 часа и да карам. Стана 12 часа, време е да покарам и сега влизам. Качвам се в колата да я загрея и отивам на писта. За първо пускане беше доста зле. Ударихме една гума, която вятъра беше бутнал, търкаляше се на пътя и нямаше как да избегна и се ударих. Но след това продължих, свалих мигача и габарите къде висеха и продължих да си довърша обиколките. Сега ще имаме да си потърсим халогена. Дойдохме къде удари гумата, да видим халогена дали е здрав. Не се оказа здрав. Добре, че халогена и мигач останаха здрави. Габарита не става за нищо. Нали, калника не е изкривен, нищо не е изкривено, само кита се е пукнал. Ще го оправим и колата става като нова. Към 4 часа имам още една сесия, която пак ще карам. Ще карам възможно най-чисто, за да видим най-доброто ми време на пистата, какво ще е. И така, айде да стане 4 часа.
карах втори път, когато въобще не е подготвен за такива състезания. На писта записа минута и 15 секунди. След това, като карах, си я натоварихме, прибрахме се. По принцип състезанието е 2 дена, но няма смисъл втория ден да седиме. Щетите не са много, само габаритът е счупен, халогена и мигачът си здрави. Калника ще се китоса наново и е като нов и няма нищо сериозно. Това беше за това видео. Абонирайте се с камбанката, може да ме последите в социалните мрежи. Ако искате ме спонсорирате, пишете ми и това е. Чао!